Здравейте, скъпи армейци! В това тежко време на пандемия искам да пожелая на всички весели коледни празници и нова година. Бъдете живи и здрави! Искам да благодаря на всички за огромната подкрепа през този полусезон. Разбира се, надявам се през новата година да бъдем отново заедно, да се наслаждаваме на много, много футболни успехи. Бъдете горди армейци! Само ЦСКА!